тогава вие се отличавате, защото първо историята ви е много по-интересна за слушане и това грабва веднага вниманието на интервюиращия. Второ, когато има лична история, е много по-лесно за нас, интервюиращите, да запомним това, което са ни казали. И също има значение начина, по който ще го презентирате. Тоест, колкото и да сте се подготвили, колкото и да сте изкарали тези факти, лична история и така нататък, ако стоите просто като една мумия пред екрана, ето така и казвате: аз имам 5 години опит, работил съм с Java, имам малко Kubernetes и не знам си още какво там, тогава всъщност вие някакси не излъчвате нито енергията, която е необходима, нито по някакъв начин изглеждате уверени. Затова може да направите, освен самата